Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Понеделник е, днеска няма да говорим за спорта, тъй като знаете, че спорта малко е в зимна пауза, отборът е на подготовка. За сметка на това ще говорим отново за красотата, тази красота, която ще спаси света. Отново на гости ни е мис България Интернешнъл Манита Вартан, този път обаче с нейната красива и талантлива дъщеря Елизабет Амбарцунян. Здравейте и на двете. Здравей, Манита, отново в нашото студио. Здравей, Елизабет, и на тебе. Здравей. Как се чувстваш? Добре. Добре. Манита, да започнем първо от тебе, тъй като твоето първо така присъствие в нашата телевизия предизвика огромен интерес. За тези, които може би за първи път те гледат и не знаят за какво става въпрос, кажи за това, което спечели миналата година, с което прослави Пловдив, за конкурса, който ще участваш в края на годината, и после ще кажем за нещата, с които се занимаваш, които продължаваш да се занимаваш, за което ти прави чест, и за тази малка сладорана до тебе, която изпя Моя страна, Моя България на спортист на Пловдив, а и си завърна наскоро, двете си завърнахте от Италия с една огромна купа. Тук има, уважаеми зрители, толкова медали и грамоти, че ако почнем всичко да показваме, сигурно няма да ни свърши предаването. Затова първо ще дадем възможност на Манита да каже някои думи за себе си, после за малката Елизабет и едно по едно, защото сме затрупани от медали от купи тук до нас. Благодаря ви. Аз съм новата носителка на титлата ми с България International 2022 и ще представлявам България след 6 месеца на световното излъчване на Мисис Трансконтинентал, който представя всички носителки на титлата International по целия свят. Също така искам да вметна, че на 4 февруари ще се проведе в София състезанието, на което ще участват миналогодишните победителки. За първи път България ще бъде домакин на такъв голям форум. Кой го организира? Вашата главна менеджерка Меги Салова и собственик на правата за конкурса. Добре, понеже ти участваш толкова много инициативи, че човек няма да може да ги обърне постоянно, всичките, едно по едно ще поговорим за тях. Първо да кажем за тази сладорана до тебе, която ти миналия път спомена за нея, вече нашите зрители имат възможност да я видят наживо. Става въпрос за твоята красива и ангелогласна дъщеря Елизабет. Върнахте се двете заедно от Италия. Кажи първо за Италия, какъв беше конкурса и колко титли спечели тази, или първо Елизабет да каже. Елизабет, кажи нещо за себе си. От колко време пееш, кой те насочи към музиката и защо обичаш да пееш? Аз много обичам да пея, защото аз съм родена да пея и много обичам. А коя песен най-много обичаш да пееш? Да пея Моя страна, Моя България. А между другото, ти нали беше спя и на спортист на Пловдив на наградите, тогава пя и там? Да. Добре, няма да ти мъча много, мама ще помага, пък после ще се върнем пак към тебе. Манита, разкажи малко повече за конкурса за Неапол, кой ви покани, как се участва там, в коя възрастова категория беше Елизабет и тези награди, тази купа, която е до нас, и другата награда, която допълнително спечели Елизабет в Неапол. Всичко стана след като вече половин година Елизабет е на българската сцена по конкурси и фестивали. До тук бяхме натрупали арсенала от 20 приза на различни национални и международни конкурси, които се провеждаха в България от миналата година май до декември. След което аз получих покана от многоуважаваната Роси Йорданова. Тя е човек, който се занимава с международни конкурси. Има такава агенция в София, която ни насочи към европейската сцена, тъй като смята, че Елизабет има какво да покаже не само в България, но и по света. След което тя започна да се готви за този конкурс. До тук вече може да пее и има репертуар на 4 езика, с което аз безкрайно много се гордея. В Италия се представи с италианска, много известна италианска песен на Тото Кутуньо и грабна сърцата на журито. Добре, понеже нашите зрители нямат представа как пее Елизабет, да предлагам да пуснем едно от клипчета, които вие сте ни пратили, за да придобият представа. Може би с италианското да започнем. Няма значение. Важното е, че тези, които са ни подготвили, ние ще ги пуснем трите, така че колегите да пуснат първия клип, който сме подготвили, и после.
се върна. Моята хубава страна, майка, татко и сестра, там прегърна. Там под родното небе, чака моето дете да се върна. Това беше клипа, който пуснахме с Елизабет. За съжаление, тук в студиото няма как да го чуем, но аз пък го чух на живо, когато беше връченото наградата Спортист на Пловдив. Предполагам, поредното великолепно изпълнение на Елизабет. Кажи къде беше конкурса и предполагам, се представила перфектно, но все пак маните да кажеш. Този конкурс се провежда под патронажа на Веселин Маринов и се излъчва по една друга телевизия. Предполагам, зрителите се досещат. На него тя спечели в своята категория второ място между 42-ма участника. И аз бих искала да кажа, че конкурсът неговия е със страшно строг подбор. Има места, където, например, си излъчват двама или трима в втора награда или трета или първа. Тук нямаше такова нещо. Нещата се свеждат само до един. И самото отсъждане на журито е доста строго. Манита, понеже ми прави впечатление, че излъчването на твоята дъщеря е така завладяващо на сцената, подготвена хореография, независимо, че е сама, няма състав, и въпреки всичко си личи, че се е работено с нея. Кой подготвя всичко това? Как да се държи на сцената? В какво облекло да облече? В кой момент определен жест или там и действие да се направи? Кой организира всичко това нещо? Тя е възпитаник на ОДК Пловдив и има страхотен вокален педагог, госпожа Желязка Белчилова, която работи с нея ежедневно. Отделно посещава уроци по солфеж и пиано, тъй като притежава рядката дарба да свири по слух и е абсолютист. Това е откритие на господин Етиен Леви, който всички познаваме от телевизионния екран и не само. За външния и вид, за сценичното поведение, стайлинга, разбира се, кой друг освен аз? Аз да попитам.
Ами модата е моята страст, така че аз отговарям за визията и за всяко едно изпълнение. И ние подготвяме не само песните вокално и така да бъдат представени добре, но и да бъдат свързани с артистизъм, туалет и така нататък. А музикалният педагог, който те подготвя, казва ли какво е бъдещето на детето? Може ли от сега да се каже на тази възраст, на тези години, тя няма уникат в Пловдив или в България, няма подобно дете, но примерно, ако не продължават да се занимават и по този или по този начин, определен начин с нея, тя може да бъде лимитирана или да продължи нагоре. Кой преценя какво може да бъде бъдещето тук нататък на детето, ако тя се занимава по този начин, по който занимава сега? Аз не бих искала да давам квалификации кое е най-доброто дете, защото всички деца са прекрасни, всяко едно е надарено по един или друг начин и освен това има място под слънцето за всеки. Във връзка с нейния талант, доста експерти и капацитети вече са се произнесли, но за мен най-важното е, че тя се зарежда от сцената, обича публиката и живее с музиката. В нашия дом от сутрин до вечер тя пее, свири и когато е болна или няма възможност да отиде на репетиция, е много нещастна. В този ред на мисли искам да ви споделя, че последната репетиция с госпожа Белчилова, Бети е казала: госпожо, днеска е най-щастливия ми ден, при което учителката я пита: защо, Бети? А тя казва: защото от много време не бях репетирала, понеже беше малко болна, и днес, понеже мога да работя, е най-щастливия ми ден. За нея музиката е любов. Не е просто едно състезание, не е просто една надпревара, за да се доказваме кой е по-по-най. Ние живееме за това, да, тя да се развива в това, в което я прави щастлива. А как я откри като талант? Кой я откри? Как изведнъж разбрахте, че Бети, аз не знаех, че ѝ казвате така на Гали, но предполагам, тя няма да се разсърди, аз така да я наричам. Кой откри, че Елизабет има този талант и че тя може да се развива? Първият човек, който го откри, бях аз. Тъй като на 3 години и половина и бях купила детско пияно играчка. И един ден тя, както си играеше и свири една известна детска песничка по слух, пееше и я свирише напълно правилно на пианото. Аз не съм музикант, но разбирам до толкова от музика, че да го преценя. След което започна пандемията от коронавирус и нямах възможност веднага да я насоча към школа или някакво подобно обучение, но тази пролет я заведах на прослушване в ОДК, където тя беше приета в вокално студио Синтез, което също е под ръководството на Желязка Белчилова. Това пиано какво му е съдбата сега в момента? Пази ли се още? Пазим го, да. Можем да го продадем на търк някой ден. Ще го пазите? Не, ще го пазите един ден, като стане известна и голяма, да каже първото пиано. Бети, кажи, кои си ти кумирите? На кого искаш да приличаш? Като кого искаш да пееш? Чии песни искаш да изпълняваш? Имаш ли някои така български изпълнители, на които искаш да приличаш? Аз искам да приличам на Лили Иванова. Защо? Защото тя пее една моя любима нейна песен «Щурче». Пее ли някъде «Щурче»? Подготвям я в момента. Да. А освен Лили Иванова, нямаш ли си други любими певци или само Лили Иванова? Кажи ги. Мама ще помогне. Има, да. Тя харесва Полина Гагарина, известна руска певица, поп-певица. И кажи да. Кажи, Бети. Да, кажи. Как се казваше? Ани. Ани Лорак. Ани Лорак. Тя е украинска певица. Семейството на баща е произхождало от Ереван, от Армения. Там е доста разпространена рускоязичната музика и съответно тя има такива интереси, за ложби, харесва тяхната музика, също много харесва песни на Лили Иванова, харесва и всъщност и двете треньорки, но към едната има по-голяма любов от гласа на България и така. А тези, които са в журито. Бети, какъв език най-така ти е приятно да пееш, чувстваш най-добре и после мама ще каже, но първо да чуем твоето мнение. На арменски. На арменски. Защо? Защото аз обичам да пея на арменски, също така и на български много.
Обаче любимата ми песен на армянски и български, едната е Ереван Еребуни, а другата е Моя страна, моя България. Между другото, изпълнява великолепно, където и да се появи, предизвика голям така еуфория. Всъщност има нещо общо между тези две песни, защото Моя страна, моя България показва любовта към България, а тази песен, за която тя говори, е химна на Ереван. Ереван Еребуни. И за мен е много важно, както аз, така и моята дъщеря, да обича родината си и отечеството си. И да си ги поставя корен. Наравно, да. Естествено. Разбира се. А добре, кой е научен на италянски, защото все пак предполагам, че италянски, колкото и да е лесен език, все пак е непознат за нея. Кой научи тази песен, тото, който е на италяно веро да я изпълнява? Аз съм възпитаник на руската гимназия в Пловдив и съм изучавала испански език. И имам бегла представа и от италиански, понеже те са много близки и лично се заех с разучаването на текста. И трудно ли беше? Кое беше най-трудно? Не, аз забелязвам, че лесно заучава чуждестранни текстове. Защото е малка и в момента е на много лесно. Да, на български, италиански, руски и арменски. Тя е на 6 навършени години, не така? Да. Кога ще бъде първокласничка? Тази година или до година? На есен, септември. На есен, значи тази година. Еми, хубаво. Готвим се за музикалното училище, посещава уроци по солфеж и се надяваме да продължим в тази насока. Въпреки, че стана и мис... Това ще да кажа. Да. Кажи сега какво, освен тази музикална награда, която си тук като купа до теб, тя си е купа, какво да. Друго спечели и колко бяха конкурентите, какви бяха критериите да определят и мини мисли беше, какво беше. Да. Да. Състезанието в Италия има и една категория Мис Фестивал и всъщност то не е по възрастови групи. За целия фестивал се избира. А за разлика от песни, която е в групата от 5 до 9 години, тук е една носителка на целия конкурс. Да, получава титулата Мис и за наша огромна радост тя е спечели. Ние не сме се и състезавали с тази цел, но просто дойде като допълнителна радост. Точно преди Коледа. Бети, кое беше по-важно? Тази купа, която спечели за песента или тази, която спечели за Минимис? Кое ти достави по-голямо удоволствие? Кое те зарадва повече? За Минимис. Защо? Защото спечелих тази корона. Като мама. Тя защото иска да прилича на мен. Защото тази корона иска да прилича на мама. Еми като праса ще печелиш такива корони като мама. Между другото, като каза някой път и ОДК, някакъв концерт беше направила в Пловдив, магията на заедността ли какво беше, нещо преди Нова година? Да, това е част от моята лична кауза. Аз заявих още в началото, че ще работя в тази насока. Магията на заедността показа как в град Пловдив и България всички етноси живеем в мир и любов, между нас няма напрежение. Беше прекрасен концерт, на който участваха деца от арменски, турски, ромски, еврейски, украински произход, български и представихме един страхотен букет от песни и стихотворения на различните етноси. Добре, айде да пуснем още една песен тогава на малката и ще продължим. Колеги, ако е готов, втория запис на малката Елизабет, да го чуем и него. Piano, piano, perché ne so.
Еврокисло зимно издание. А ще има ли лятно издание на това, което видяхме преди малко? Да, то ще се проведе в Амалфи. Имаме специална покана за участие и ще се включим отново в конкурса. Също така ни предстои в момента конкурс в Сърбия, в Румъния и февруари в Лондон. Оле, ми ти ще обиключиш половината Европа, бе, Бети. Къде искаш най-много да отидеш и да пееш? Я кажи, в коя държава? В Англия беше споменала, като бяхме преди предаването. Да. А добре, кажи ми за този конкурс в Неапол. Запознали ли се с някои дечица? Как беше? Как те посрещнаха? На какъв език се разбирате с другите деца? Ние като се говорихме с тях, аз им говорих малко на италиански. Да. Ето така, обаче ние ние пяхме на конкурса от сърце и се запознах с другите момичета, които са италианки. И те ми честитиха моята победа. А, браво. А какво ти хареса най-много в Неапол? В Италия какво ти хареса най-много? Успяхте ли да посетите нещо? Да подскажи ли, мама? Да, честно, нямахме много време. Като цяло прекарахме трите дни в театъра. Пак с ефирична такава страхотна рокля, пак предлагам твое дело. И виж, детето изглежда като вълшебница, като комагиосната изглежда с тази ефирична рокля. Хареса ли си роклята, която мама купи? Да. Много, много хубаво изглежда. Я кажи за тези две ти купи малките, които са пред тебе, какво представляват, къде са? Тази, която е по-средната, тя е от конкурса, който от първо го показахме, там където... А, където е в Полстрен беше, където беше от Веско Маринов. Така, другата по-малката? А другата е от Русе. Там спечелих трето място и много се радвах. С коя песен спечели в Русе трето място? Молитва за България. Молитва за България. Добре, понеже имаме много медали, тук няма да имаме време всички. Ама да кажи малко за част от тези медали. Чакай да ги покажа така на камерата. Е, сега може да ги вземеш ти, както ги държа, да покажеш някой от тях. Имаме две първи места от София Гран-при за песен народен език. Първи места Велико Търново за коледна песен и песен на български език. Също така много ценно за нас е участието ни на 15 лалета на Мими Иванова Хисаря. Това беше втория конкурс, на който стана втора. Също така голям успех е участието ни на международен фестивал Кръстопът на музите, който се провежда в София, където спечели първо място с максимален брой точки. Аз много се гордея с това посещение. Също така едно от най-престижните състезания в момента, организатор е небезизвестната Надя Ботева, където тя се пребори за глас на месец ноември. А това, което ми обясни, че всеки месец има глас на определен месец и накрая ще съберат всичките и ще пеят в... Точно така, като се търси гласа на годината и финалът ще се проведе тази пролет. Чакай, че Бети иска нещо да каже. Кажи, Бети, за кой медал искаш най-много да покажеш на мама? Я кажи. Лауреата. Лауреат в град Варна, да, това е. Във Варна лятото, международен детски фестивал Кораба на изкуствата в Поморие, който е страхотен форум с прекрасна организация. Деца от цяла Европа присъстваха. Там беше първа.
Кой друг мом? А този, който е Елизабет? А този е също първо място, Карновски Summer Camp, отново на морето. Общо взето Черноморието винаги ни поставя на първо място. Добре, как ви остава време и Елизабет, не сте ли уморяла от цялото тази това пътуване, песни, преобличане? Не, не се уморяваш. Не. Я мама да каже. Как успява се? Наистина, за нея е удоволствие. Ние пътуваме заедно, готвим се заедно за участията, отсядаме в градовете, които, нали, mm-hmm. в които се провеждат мероприятията, и за нея е удоволствие. Всяка спочна училище, ще има ли възможност пак да обикаля навсякъде? Ами, надяваме се, че организаторите на тези конкурси се съобразяват и с учебния процес, тъй като те са 5-6 възрастови групи, повечето деца, които участват, са ученици. Ние за сега сме в най-малката възраст. Защото в Италия сте били във възрастова група от 5 до 9 години, да, което означава, да, че все пак има възможност. Да. А тази купа ли е най-ценната на Елизабет досега? Това е купата от Италия, от Италия, да. Но аз, понеже съм патриот на първо място, аз не мога да кажа, че купа от чужбина е по-ценна от българска. Защото България е на първо място в сърцата ни. Да, но и признанието пък навънка, за да покажем, че нашите таланти сравняваме се по някакъв начин. Да, направили сме го и чрез тази наша, нали, победа пак прославяме България по един или друг начин. За мен беше много ценно, защото всички други бяха италианки, а всъщност българчето. Добре, да кажем някои думи за един календар, който изнада цялата редакция тук и подари на всеки по един по-отделно. Ето го покажем, уважаеми зрители. Това е красивата и невероятна ослепителна Мани Вартан, която, кажи, каква е мисията на този календар, с каква цел направим. Благодаря ти, че остави на всички по един, ни подари в нашата редакция. Да ни кажеш каква е стойността и има ли някаква идея, замисъл? Няма някакъв мотив. Аз го правя както какъвто беше и мотива на билборда, който беше в Пловдив. А, да, ти, между другото, да, на рождествените празници пусна някакво билборда, не знам колко наброй, да, в Пловдив. Беше с цел поздрав към пловдивчани. Аз обожавам моя роден град, където и да пътувам, обичам накрая да се връщам в него и да си релаксирам в... А кой тази идеята за билборда, ти я изкажи? Ами беше моя лична Твой идея. Да. Много, много готвен да беше. Да, по същия начин разпространявам и тази снимка така на близки приятели. А, добре, т.е. това са лимитирани копия, да, които не всеки може да притежава. Абсолютно, да. Кажи, бе, ти нещо искаш да кажеш на мама или не? Не. Добре, кажи, какво предстои от тук нататък на Бети? Разбрахме за Англия, за България. Какво друго и предстои на Бети до Украина? Бети, я кажи, къде ще пееш? Предстои ми в Карлово и... В Карлово на патриотичния конкурс, да, отново ще... А знаеш кой е роден в Карлово? Не. А, да, не. Мама трябва да те научи. Един голям революционер български. Най-големия за България. Васил? Левски, да. Левски от Карлово. Добре, ти много помагаш, казахме в началото, за кауза за деца в едно село... Пордим. Пордим ли беше? Да. Къде се намира това село? Каква е инициативата? В Северна България. Там се това до Постене беше някъде или не? Събираха се средства за възстановяване на залата за деца талантливи в неравностойно положение. Между другото, страхотни танцьори. Аз наистина бях много впечатлена от уменията им. Народни танци, страхотни деца, което отново доказва моята теза, че и в между етносите и децата, които нямат възможност да се развиват частно, държавата и общините трябва да им подадат ръка. Отново искам да кажа, това е нещо, което Общински детски комплекс от много години осъществява. Там работят страхотни специалисти и, както виждате, общинския комплекс има капацитета и силата да създава деца шампиони. Страхотно. Добре, понеже ти така или иначе и друг път ще да ни гостуваш, имаме и замисли за бъдещи предаване заедно с тебе, да поговорим още малко за Елизабет. Сега някои дипломи, които искам по някои думи да кажеш, и това е диплома първо място песен народен език. Може би нещо имаше медал подобен или не? Кръстопът на музите, да. Къде е този фестивал? Какво представлява в София? Това е добре, това е миналата година. Диплом за отлично представяне в кораба на изкуствата по море. Първа награда, да, по море.
Аз ги споменах преди малко. Те имат и грамота, имат и медал, така ли? Да, добре, да, аз мисля, че отделно да. Медал, отделно да, това. Това добре. Е София Гран-при. Ето да покажем още София Гран-при. Имаш ли си любима диплома и медал, Елизабет? Имаш ли? Да. Коя? От тези, които показвам дипломи, а това е... Всички. Това е място. Италия. Първо. А, първо ли? Първо място. Това в Италия, където да, си върху. Да. Добре. Ето да покажем и не. Коя е най-любимата диплома и медал от тези, които са... Всички. Всички? Да. Нямаш любим? Тя не ги дели. Не дели сцената на малка и голяма. Ама най-любимата ми е от Италия. От Италия? Да. Добре. Ето тук още да покажем. Това, което говорихме за... гласовете на годината, ако това е за ноември месец, което го печели тя. Да. Пак ли с моя страна България? Да. А в един момент, като се яви на финалите, ни трябва ли да разнообрази малко репертуара, да има някаква друга песен, която да изпълни? Тя в момента има репертуар от 20 песни. Сериозно? Да. Вие сте готови за написване, за запис на диск? В момента работим по първи албум. Да, вече два пъти беше в студио и така. Браво! Ще направим една лимитирана серия, която пак ще бъде така разпространявана. По начинът, по който да, е календара. Да. Кога горе-долу се очаква да излезе албумът? На пролет. На пролет. Има ли заглавие? Имаме и амбиция за самостоятелен концерт, но още нямам така параметри. Готов. Да, за сега е така в проект. Добре, де, как лавираш между конкурси, между благотворителност, между малката, между пътуване, това... Това такава отдаденост трябва да... Толкова трябва да ти бъде разпределено времето по часове и по минути, че просто е невероятно това, което правиш. Поне отстрани направо завиждам на тази енергия, аз която притежаваш. Аз съм цяло отдадена на тези дейности в момента. Благодаря на моето семейство и най-близките ми хора за това, че ме подкрепят по всякакъв начин, за да се случват тези неща. Понеже закъсняхме малко с времето, искам да пуснем последната песен, да съм сигурен, че сме я излъчили и тогава ще се върнем за финални думи. Колеги, ако обичате, стартирайте и последната песен на чаровницата Елизабет. Елизабет, и това ще е последното изпълнение от концерта. С това ще завърши нашия фестивал. Оставаме на сцената останалите участници. Елизабет, аплодисменти за нея. Амбар Цумян, малката, голяма, наша красавица, една българска роза.
Говорихме за Франция и за това колко арменци даровити има в Франция. Мани, да те питам друго. При положение, че Елизабет е спечелила толкова много награди, до година тези конкурси, ако почне пак да се явява, тя в един момент ще и писне да отсъда награди. Да, всъщност тя е отново няма да има награждане в тази възрастова група. Най-вероятно ще посетим част от тях, ще участваме, защото на повечето места страхотни професионалисти, атмосфера, но също така и ще се насочим повече за чужбина. Бети, кажи за това последното изпълнение, което го видяхме. Къде се проведе и как беше? Отгледам, че имаше много така арменска символика, може би някакъв концерт на арменската песен. Там пях две песни. Да? Едната е Реван Еребони, другата е Една българска роза. Къде? Кажи как се казва фестивал? Фестивала се казва Ереван в Бургас. Ереван в Бургас. Може би някакъв традиционен фестивал, който се провежда на арменската песен. Да, арменската общност в Бургас го организира и е наистина много хубаво мероприятие. Обаче ти си щастливка, между другото. Родена си в България, имаш арменски корени, арменци и българи има навсякъде, най-вече арменци. Тоест, е. Вратите са ти отворени за навсякъде. Ами, най-вероятно не случайно съм интернационал. Да, мисли си интернешнъл, да. Защото обединявам в себе си много народи. Понеже сме към края на преданието, има още 3-4 минутки до края. Кажи това, което ти успя да направиш от последния път, когато ни гостува до сега и какво ти предстои в твоята област. Като казвам твоят област, конкурс е ясен, който се явяваш. Това е въпрос за тези дарителски акции, които продължаваш да ги правиш и намираш сили да ги вътворяваш и да ги правиш с от сърце, без никаква печалба за теб. По принцип за благотворителността не е добре да се хвали човек, защото нали, има една приказка, когато едната река дава другата да не знае, но ще кажа с няколко думи, че преди Коледа участвах в редица благотворителни прояви. За мен е много важна тази дейност на всяка една мис или мисис. Защото красотата и доброто трябва да бъдат неразривно свързани и да вървят ръка за ръка. Доста интерес проявява към мене и арменската диаспора по света. Сравняват ме с моя кумир идол в щатите Ким Кардашиан, за което аз нали, съм много щастлива. А в момента работя по доста фотосесии, студийни, външни за и отново, на този етап ще се насоча и към такава дейност в областта на модата. Разбира се, никога не няма да пренебрегна благотворителните и личните ми каузи, но те нещата върват ръка за ръка. Като каза, красотата е много важен и интелект, защото ми прави впечатление, че всички предания, които ти се явяваш, говориш гладко, говориш разнообразно. Тоест, много е важно една миска да покаже на всички нас, които сме тома неверни, че красотата върви с някакъв интелект. Че човек, когато се представи, той е, ако не на всички теми, почти на много от темите е подготвен, има какво да каже, знае как да се изразява. Сега една миска, когато ще теглиш думите с ченгел от устата, нали не е окей. А когато човек може да разговаря с теб, спокойно пък имаме и такива бъдещи проекти с тебе, да дойдеш да помагаш да гостуваме с различни гости, да го направим преданието по-различно, по-интересно. Е много по-лесно да видим, че тези конкурси изискват... Ами аз като филолог от Пловдивския университет нямам право да излагам Пловдив и Пловдивския университет. Имаш ниво и Пловдивския университет. Да. Като каза Пловдивския университет, едно време имаше такива конкурси за студентки, най-красива това... Не съм се явявала. Не си ли се явявала? Не. Това е първия пропуск. Конкурс за красота, на който... Всъщност не е първия, но съм била на такива по... Как да го кажа? По-малки сцени в младежките ми години. Аз затова не ги броя за нали, големи конкурси в Влас, в Пловдив, но на такова местно, регионално ниво, дискотечно, така да го нарека. Това е първия голям конкурс, на който се явявам и завърши така приятно за мен. Елизабет, къде ги съхраняваш всички тези награди, медали, купи, грамоти и корони и така нататък? Къде ги съхраняваш? Имаш ли специален кът вкъщи, където стоят и си ги гледаш всеки път? Не, в хола съм. В хола? Наредили сме ги по цялата къща. Да. И мама да направи един специален кът и там да ги събирате. Да. Я кажи как ти минава един твой ден? Какво правиш, като се будиш? Кога пееш, какво правиш? Как ти минава деня? Като се събуна, отивам на пианото да свира. После пея и най-накрая отивам си на дивана и листа.
И на уроци. И на уроци отивам, най-накрая рисувам. И хода на уроци по пиано и всичко правя. Тя много, много, много талант и много нещо. Да, рисува, но аз по принцип много уважавам всестранно развитите хора, но съм фен на максимата, че човек трябва така да бъде малко по-тесен специалист. Да има силна област, да, другото да бъде, да, само като, да, допълнение. Да, абсолютно. Еми добре, нещо да кажеш на децата, които са на твоята възраст, които искат да пеят или са започнали да пеят? Нещо да ги мотивираш? Ми, те пеят също много хубаво, като мене, и всички сме родени да пеем. Пожелаем успех. Не ми подсказвай. Ей, що тя ти е майка, защо тя се грижи за теб, тя не ти подсказва, тя просто ти казва, за да може да не се притесняваш. Еми добре, значи да завършим, Мани, с тебе. Някакво пожелание за всички хора, които гледат и които те одобряват. Казахте, че твоето присъствие в първото предаване така предизвика много. Кажи, да, на мама нещо. Айди, кажи на мама. Хайде да пожелаваме до така двете. Да, заедно. Хайде. Заедно да пожелайте двете. Пожелаваме успех. Айде. Да. Пожелаваме успех на всички. На всички. Добре. Ти, Мани, нещо накрая да кажеш? Искам да кажа всички, да се обърна към всички родители, майки, да вярват в децата си, да обръщат внимание на техните таланти и да знаят, че когато, нали, детето има някаква така сила в някаква област, има къде да го развиват не само платено, има и алтернативи, така че вярвайте в своите деца и ги подкрепяйте. Само накрая да те питам нещо, тъй като ти си мисли с International България, красива жена, има ли нещо, с което не би направила компромис? Примерно да включиш в някаква мисия, която не ти е интересна, или в някаква акция, която е против твоята воля, от гледна точка на това, че не споделяш идеята на кампанията и така нататък. Би ли направила компромис някакъв с себе си? И с това да приключим. Аз, когато кампаниите и акциите водят към добро, винаги бих застанала зад тях. Добре, благодаря ви на двете. Продължавайте да се развивате по същия начин. Ти продължавай да подкрепяш дъщеря си по този начин. И това, което сме обещали, ще го направим. Това беше от нас, уважаеми зрители. С вас се видим отново в четвъртък.